малко след като кметът на община Кърджали Хасан Азис и заместник кметът по строителство Катя Митовска извършиха оглед на състоянието на компрометираната подпорна стена под блок Орфей Юг в квартал Веселчане, бе премахнато дървото, чието корени създаваха част от проблемите както по стената, така и на канализационната шахта в близост. Режи се дървото, понеже бута стената. И затова трябва да го махнем. Дървото, понеже ще направи дренаж. Дойдах от общината, видяха кмета, само кмета. От сряда, живот и здраве, при хубаво време, ще дойде багер от фирма и да почват да копат, ще правят дренаж. И след това ще почват стената да се укрепва. Вече почистена и самата шахта. Дойде машината оня ден и отпушихме шахтата. Виж даже какви бокуци се фърлят. Погледни, изкара човека. Както 24rudopi.com преди време показа, подпорната стена е в предаварийно състояние. Тя е деформирана и напукана от около 6 години, като проблемите по нея се изострят най-силно в есенно-зимния сезон. В резултат на обилните валежи, земната основа се е преовлажнила и увеличила земния натиск върху подпорната стена. Това пък е довело до увеличаване на наклона на стената и оголемяване на пукнатината. 40-те семейства, обитаващи блока, вече са по-спокойни, тъй като мерките по укрепването на стената започнаха.